Здравейте в неделното утро. Вие сте на територията на медицината. Предаването е Пулс. Аз съм Гергана Добрева. Днес ще говорим за ролята на солта за нашето здраве. Защо обаче я наричат бялата смърт? И кога можем да говорим за ползите от нея? Знаем ли каква е разликата между различните видове сол? И кой вид да слагаме на трапезата? През соления път на здравето ще вървим заедно с диетологът доктор Силвия Паскалева. Започваме само след минут. Преди това вижте здравните новини. По повод Световния ден за борба с хепатита, УМБАЛ Свети Иван Рилски стартира кампания да открием липсващите 69 000. Тя започва на 18 юли и ще продължи до края на месец август. Това съобщи професор Красимир Антонов. Големият проблем в момента е, че медикаментите са осигурени, но няма кого да лекуваме. Поради безсимптомното протичане на инфекцията, в момента 69 000 българи не знаят, че са инфектирани с вируса на хепатит С, алармира специалиста. Световната здравна организация напомня, че в света годишно от хепатит умират около 1 милион и 400 хиляди души. Ваксинирането срещу морбили на децата в Германия става задължително от март 2020 година. Целта е да се унищожи възраждането на потенциално смъртоносната болест. Това реши кабинетът на канцлера Ангела Меркел. Децата ще бъдат приемани в детска градина или училище само ако са имунизирани. Ваксината ще бъде задължителна и за персонала в дневните центрове, образователните институции, медицинските заведения и приютите за бежанци. Ако има отказ от вакцинация или лъжа, че дете е вакцинирано, ще има глоби в размер до 2500 евро според законопроекта, който се очаква да мине лесно през долната камера на Бундестага. Световната здравна организация предупреди, че световните усилия за увеличаване на обхвата на имунизацията срещу смъртоносни болести са в застой. Миналата година са докладвани 350 000 случая на морбили в света, като увеличението е повече от два пъти в сравнение с 2017 година. Миналата година в Германия са регистрирани 543 случая, а през тази много повече. Възобновяването на болестта в някои страни се обяснява с антиваксърското движение. Два нови случая на западно-нилска треска в Гърция. Те са регистрирани в Катерини и Ксанти в северната част на страната, съобщава електронното издание на атинския ежедневник Катимерини. Атинската медицинска асоциация изрази загриженост поради факта, че гръцката държава е престъпно небрежна през последните години и не е предприела необходимите предпазни мерки. В резултат на това вирусът вече се е утвърдил в нашата страна, посочват в разпространено от асоциацията съобщение. През 2018 година в Гърция бяха докладвани 316 инфекции, от които 50 бяха с фатален изход. Вирусът причини смъртни случаи и в Сърбия и Румъния. Западно-нилската треска се пренася от комарите и се разпространява сред хората. В много от случаите тя преминава без симптоми, но в малка част от хората се стига до треска, главоболие, болки по тялото, обрив на кожата и подуване на лимфните възли. Вследствие на болестта има опасност у хората с по-нисък имунитет да се развие менингит или енцефалит, който може да доведе до фатален край. Най-важните превантивни мерки са насочени към максимално ограничаване на разпространението на комарите в населените места, чрез провеждане на дезинсекционни мероприятия и постоянен контрол върху тяхната ефективност. Вероятно всички знаете приказката на Ангел Караличев за принцесата, която била изгонена от царството, защото казала на баща си, че го обича колкото солта. Е, накрая царят разбрал, че дори най-големите богатства не могат да заместят солта. Какви са ползите за здравето от солта? И какви са вредите, когато прекаляваме с нея? Това са само част от въпросите, отговор на които ще даде едно от имената в науката за хранене. Доктор Силвия Паскалева, добро утро, докторе. Добро утро. Започваме разговора, соленият разговор на здравето, с разказ за това какво всъщност докторе представлява солта. Това е един сложен, всъщност не е толкова сложен, но химичен елемент, който неминуемо присъства и е важен за нашия организъм. Натриев хлорид. Простичка съставка от два важни за организма елемента. Но солта в годините наистина е била от бялото злато,
наричана и безценна, тя е била и парична единица, до линчуваната днес, особено сред диетолози и специалисти в науката за хранене, едно линчувано вещество. Защото всички крайности, както аз обичам да казвам, нито в едната посока, нито в другата посока, са полезни и добри. Солта присъства навсякъде около нас и тя е един важен градивен елемент, защото всъщност натриевия хлорид е основен субстрат, основна част от човешкото тяло. Тя изгражда именно и е важна за хомеостазата, за баланса, електролитния баланс в човешкия организъм. И така, че нито липсата му, нито прекомерното съдържание, нали, прекомерното прекаляване с солта могат да доведат и изместят електролитите в едната или в другата посока, които никак не е благоприятно за човек. И поради тази причина ежедневно всъщност организма ни има нужда от приемане на натриев хлорид. Само, че мярката е много важна, каква е. Да, тук наистина има доста така широки понятия, но според Световната здравна организация здравословната доза е около 3 грама на ден прием, което се равнява на лъжичка-лъжичка, чаяна лъжичка-лъжичка и половина. Да не е повече от толкова, нали така, доктор? В никакъв случай. Но аз тук искам да отворя една много голяма скоба за вашите зрители. Нека да знаеме, че ние всъщност около 80% от този прием ние приемаме чрез различните храни, които консумираме в ежедневието. Тоест, скритото място. Точно така, защото солта присъства абсолютно навсякъде. Дори в сладкишите солта присъства. В хляба, който ежедневно приемаме, присъства. Във всички готови храни, пакетирани. Защото не забравяйте, тя е един добър консервант. И тя се използва много в хранително-вкусовата промишленост. И всъщност от тази дневна доза, която преди малко ви казах, само 20% реално е солта, която ние използваме чрез солницата или чрез готвенето в нашето ежедневие. Така че нека всеки един зрител да си направи равносметка каква част използва пакетирани готови храни, за да знае съответно и защото сол има и в сиренето, и в кашкавала, нали, във всичко колбаси, абсолютно навсякъде. Тоест едната чайна лъжичка, да ня броим като цяла чайна лъжичка, ми да речем половинка и по-малко точно от нея. Точно така, и наистина, когато видя човек да прекалява със солта, ние често пъти, дори когато седнеме в заведение, започваме да солиме по навик, без изобщо да сме опитали салатата или ястието, което е наистина един вреден за нас навик. Разбира се, че много рецептори има за солта на езика и тя е един вкусов, тя определя и вкуса на ястието. Факт е, доказано. Но постепенно можем да се приучим и това е най-полезно в ранна детска възраст, да приучаваме децата към малко по-безсолна консумация и по този начин те ще привикнат и ще променят вкусовите си усещания. Доктор Паскалева, медиците казват, че солта може да бъде и полезна. Ние до сега говорим за нещо средно, между полезно и между вредно, но ако солта се насочиме към полезностите на солта. Солта е много полезна, защото, както преди малко ви казах, нали, тя осигурява електролитния баланс в човешкия организъм. Освен това, тя и за цялата хомеостаза в човешкия организъм. Освен това, тя е доста полезна за стомашно-чревния, отделянето на стомашната киселина, която пък осигурява разграждането и усвояването на всички хранителни вещества, които сме вкарали. Освен това, солта е полезна за провеждане на нервно-мускулните импулси. Тоест, той има и доста ползи и необходимости за човек, който трябва да приема, за да приемаме сол. Нека не забравяме, че лятото, както е сезонът сега, когато е по-топло,
повече се потиме, съответно ни отделяме по-големи количества сол чрез пота, отново трябва да приемаме, защото ние трябва да съблюдаваме баланса. Но и нека не прекаляваме, защото пък солта има и вредности. Знаеме за всички хора с сърдечно-съдови заболявания, възрастния организъм, бъбречни заболявания. Солта може да бъде наистина доста недобра и опасна за тяхното здраве. Точно вчера говорихме за бъбречните заболявания, за това, че хората трябва много да внимават с какво се хранят и каква вода пият, но искам веднага да ви попитам именно за тази група хора, защото те избягват да ядат нормалната калиевата сол, но отиват към натриевата, но отиват към една друга диетична сол. Диетична, сега обаче, която е калиевата сол, да, но тя засилва диурезата и често пъти може да бъде и по-вредна дори за нашия организъм, защото с засилване на диурезата намалява се излъчването и на калция от организма, риска от развитие на остеопороз и куп други негативни влияния. Затова човек не трябва да прекалява с употребата на едната или на другата сол. Нека да бъдат доказани заболяванията, които човек има, и тогава вече да му бъде предписано по-правилния вид сол, която да консумира. Освен това, аз бих препоръчала винаги да се смесват или да се редуват. Зависи как е удобно в домакинството. Тоест да не се използва една и съща, един и същи вид сол, защото морската сол има едни качества и предимства, докато хималайската, да кажем, има други предимства. Не трябва да се залита в едната или в другата посока, защото, както и преди малко казахме и за калиевата, да, всъщност човек в ежедневието, той може да използва калиевата си сол в ежедневието, когато той соли, имайки предвид по презумпция това, което казахме преди малко, че голяма част от продуктите, готовите продукти, те пък съдържат натрева. Това е ясно. Сега това, което е важно, също искам да обърна внимание, нека солта да бъде естествена, морска, нерафинирана сол. На пазара в момента преобладава предимно рафинираната сол. Не знам дали си спомнете, аз от моето детство помня солта, когато винаги се продаваше в тъмните, черните пакети, да, защото тя слънчевата светлина оказва влияние и тя трябва да се държи също на тъмно, за да не се увлажнява, се добавят какви ли не чудеса, които всъщност до някъде всъщност се оказва, че имат по-вредно въздействие. Колкото самата сол. Да, това е масовата. Затова нека да гледаме да бъде нерафинирана солта. Морската сол наистина е чистата морска сол, която е, тя представлява едно изсушаване. Морската вода, високата концентрация, изпарява се от слънцето и всъщност изсушения продукт, тези зранца, които ние виждаме, това е морската сол, т.е. абсолютно натурален, естествен продукт. Разбира се, хималайската пък има своите други предимства. Тя е каменна сол, но тя пък съдържа почти цялата Менделеева таблица в себе си. Но аз пак казвам, не трябва да се залита и в едната крайност, и в другата, да се изключват и едната и другата, за да може да се балансира организма. Аз, например, се занимавам с едни тестове, които хранителни тестове за това какво може човек да усвоява, какво не, толеранс и несъвместимост към храните. И всъщност една част от храните са точно солите. Какво ми правише впечатление, ако преди години предимно хората реагираха с несъвместимост към морската сол? Да, много масово, честно казвам. Натриева, морска, тъй като са заложени различни видове, това просто беха годините, когато ние не разнообразявахме, използвахме само един единствен вид сол. Сега по-скоро вече по-се разчупва този алгоритъм и има по-разнообразие и в несъвместимостите, именно защото и самите потребители започват да разнообразяват употребата на различни видове сол. Знанието за солта става по-голямо, да, културата става съгласие, по-различна. Информираността, и това е прекрасно, което вие правите. Сега се сеща
срещам, например, нека не забравяме и в детския организъм, защото една е солта, когато в детския, в подрастващия, там пък задължително трябва да бъде йодирана солта. Още 90-те години на миналия век имаше специални разпоредби, в които децата, за да с оглед профилактиката на щитовидните заболявания, се препоръчваше на децата да приемат единствено и само йодирана сол. Да. И ние се справихме с този бич в йоддефицитните заболявания, с този бич, който имаше преди няколко десетилетия. Докторе, вие обаче консултирате много спортисти. И имате специален поглед върху тези хора, които наистина постигат рекорди. За тях е много важно храненето. Добавките също са много важни. Кажете сега мястото на солта в техните хранителни режими какво е. Има ли нещо по-различно, по-специфично? Да. Това, което говорихме и споменах сега като норми, са за ежедневието, за масовия потребител. При спортистите нормата, количеството сол, която трябва да приемат в ежедневието, е малко по-завишена. Там вече отива между 4 и 5, но в никакъв случай не трябва да надвишава 6 грама, в зависимост от тренировъчния процес и от сезона. Това е свързано с повишеното изпотяване и потоотделяне. Именно и ние в в самия процес на тренировка доста пъти им даваме водно-солеви разтвори, за да могат те допълнително да си набавят необходимите микроелементи, които се губят така или иначе в хода на ежедневието им, на работата им, на техните занимания. Разбира се, при спортистите дозите са малко по-завишени пак ви казвам, в вида спорт, продължителността на тренировка и сезона. Вижте колко различни фактори само за един единствен състезател трябва да бъдат преценени и съобразени и да бъде изградена персоналната тренировъчна и съответно хранителна програма за дадения спортист. И не трябва винаги да бъде копиране, защото това са много индивидуално неща, които трябва да всеки един да обръща внимание и да се консултира със специалист. Да, това е хубаво, когато има такива специалисти като вас, защото могат цялата информация да я насочат, да я канализират и да бъде в полза, разбира се, на хората. Докторе, възползвам се веднага от това, че вие сте гост, за да си поговорим въобще за храненето в този сезон, защото много хора с идеята да посвалят някоя килце, залитат примерно да ядат само плодове, забравят със всичко останало. Та какво да бъде храненето през лятото? Лятото е един прекрасен сезон. Да се върнем към малко по-правилните навици на хранене, да правим по-простичко и семпло хранене и да свалим някой друг килограм. Но аз не бих започнала в никакъв случай с приема на плодове. Да, лятото е един прекрасен сезон, тъй като разполагаме с пресни плодове и зеленчуци. Но пак ще подчертая, плодовете пък те съдържат захари. Нищо, че е фруктова захар, да, различно, но все пак е захари. И не би трябвало да прекаляваме с прекомерното приемане на плодове. Но зеленчуците, да, вижте, те са по-полезни. Съотношението плодове и зеленчуци би трябвало да бъде 2-3 към 1 в ежедневието, което ние приемаме. Хубаво е да консумираме повече натурални, непреработени, живи храни, както се обичаме да ги казваме. Това са всички плодове и зеленчуци под формата на салати, на различни, като предястие, с много ядки, с много дори, ако щете. И по-прости ястията, които приготвяме, да бъдат 2-3 компонентни, с не много дълга термична обработка. Нека да използваме всички зеленчуци, които са сезонните зеленчуци, за да може да набавяме чрез приема им всички полезни за нас вещества. Така че лятото от тази гледна точка, то е по-топло,
човек не трябва да не консумира толкова много храна, повече течности могат да се приемат. Често пъти ние губиме навиците си, усещането за глад, ние го заместваме с хранене, нещо, което е една доста голяма и широка тема за дискусия наистина. Нека да балансираме водата, която приемаме. Може би ви прави и впечатление как топлите страни винаги консумират вода, която съдържа в себе си било плод, било билка някаква, било мащерка, ментичка, нещо. Защо са го направили? Именно защото там, чрез това екстрахиране от съответния плод, чрез водата ние приемаме чрез плода всъщност микроелементи и нутриенти, които са ни необходими и полезни. Малки трикове в ежедневието, прекрасни за летния сезон, за да може наистина да влеземе във форма. И понеже сме на финала на нашия разговор, така как да бъдем здрави и колко солено да добавяме, че да бъдем наистина хем в перфектна форма, хем абсолютно здрави. Връщам се на дозата, която е за повечето хора. Нека да не бъде повече от лъжичка, лъжичка и половина на ден солта. Нека да не я бичуваме, да я изхвърлиме тотално от ежедневието си. Но нека когато консумираме салата, в която има сирене, има риба или някакви други добавени, някакво месо, тази салата няма нужда от посоляване. Тези неща, солта, се съдържат в сирената и рибата, която сме добавили в салатата. Нека не забравяме, че кореноплодните салати, те съдържат сол. Тоест, нека първо да опитваме преди да посолиме. Да. Чудесен финал на нашия разговор. Първо опитвайте, после посолявайте. Така се разделяме до следващата събота и неделя. Бъдете здрави, спокоен неделен ден от мен.